Сега в България сутрин продължаваме с една много важна тема. У нас годишно се раждат близо 7000 недоносени бебета. Данните и анализът е на фондация Тръст за социална алтернатива. Голяма част от тежките заболявания при новородените могат да бъдат предотвратени при редовни прегледи на бременните жени. Повече по тази тема ще говорим сега с Евгения Волен, която е директор учене и грижа в ранна детска възраст, и Искра Стойкова, директор програми Първите 1000 дни. Здравейте и добре дошли. Здравейте, да. Здравейте. Госпожо Стойкова, да започнем с вас. 7000 недоносени бебета. Доста стряскащо звучи. Имаме ли логично обяснение и после да поговорим пък как да намалим тази бройка? Да, наистина това е голям проблем, медицински проблем, който за съжаление не намалява във времето. Гледаме през годините, тази бройка се запазва. Преждевременните раждания са причината за недоносените бебета и те са водещата причина за перинатална, неонатална детска смъртност и заболеваемост. Като добрата новина е, че има начини тези бройки да бъдат намалени. Има множество научни изследвания, които показват кои са двете основни интервенции, които намаляват преждевременните раждания. И на първо място това е пренаталната грижа, т.е. редовното проследяване на бременността. И другата интервенция, това е приемането на хранителни добавки, фолиева киселина и желязо. Но ако се спрем на профилактиката, нашия анализ установява, че една трета от предотвратимите заболявания, свързани с преждевременните раждания, са вследствие на инфекции по време на бременността, които могат да бъдат лекувани. Тоест, важността на профилактиката е изключително важна. И в тази връзка всъщност имахме и една застъпническа кампания, която доведе до това, че през януари 2023 вече имаме наредба на Министерство на здравеопазването, която разширява достъпа до пренатална грижа за неосигурените бремени, където много често бременността не е непроследима. Естествено, надяваме се и сме доказали през финансови изчисления. Това силно намалява финансовата тежест върху здравната ни система. Цената на болнична грижа за едно новородено здраво бебе е 340 през не толкова далечната 21 година, а докато цената за болнична грижа за дете с леки увреждания 20 пъти по-висока, за средни увреждания 100 пъти по-висока и така се увеличават, стигаме до 100 000 лева за болнична грижа. Така че се надяваме, чрез промяната в тази наредба, която се случи след като използвахме именно този финансов аргумент, когато говорихме за права на детето, за това, че България има ангажимент по конвенции да изпълнява най-висшия възможен стандарт на здравна грижа, тая риторика не сработи тогава, но именно финансовата аргументация помогна за това да се промени наредбата. Има проблем с практическото изпълнение на тази наредба, тъй като отчитането към здравна каса се случва по друг ред. Ще си поговорим и за това, че нямаме такава национална програма също за проследяване, което отново е сериозен проблем, но да насочим вниманието и към грижите за недоносените бебета. Имаме толкова много недоносени бебета. Какви са основните грижи, които трябва да се полагат за тях? Недоносените бебета изискват специализирана грижа, като изключително е важна подкрепата за семействата. Имаме тук една програма, която смятаме, че именно там, където има бедни общности, е много важно да има такъв вид домашен патронаж. Тоест, чрез посещение от медицински сестри и акушерки, ние стигаме до именно най-уязвимите, там, където трябва да се прави тази профилактика на бременността и след това подкрепа при отглеждането на децата. Аз друго си мисля, дали имаме тази, така да кажа, тези познания в ранното детско развитие, госпожо Волен, към вас. Доколко знаем как да се грижим за децата си, ако едното може да помогне за това да намалим пък тези числа при другото. Имаме ли тези познания в ранното детско развитие? Всеки родител е най-големият експерт за собственото си дете и целта на системата трябва да бъде да го подкрепя в това да става, той самия да става
още по-голям експерт в отглеждането на собственото си дете. Това дали е правилно, че всеки сам си гледа детето и както той си разбира или някой... Не, разбира се, за това е необходима цяла екосистема от услуги и от условия за израстването на малките деца. И именно това беше темата на Международна конференция за ранно детско развитие, която проведохме миналата седмица в София, на която дойдоха представители от близо 60 страни и се проведе с подкрепата на трите министерства на образованието и науката, на труда и социалната политика, Министерство на здравеопазването, Столична община, Музейко и УНИЦЕФ и в партньорство с още две други организации, Фондация за нашите деца и Фондация за децата в риск по света. И на тази конференция реално се обсъжда точно това, че нали, аз връщам към икономическия аргумент, за който говори колегата, не случайно Нобелови лауреати по икономика са едни от най-големите застъпници в световен мащаб за това, че инвестициите именно в този най-крехък период от така формирането на човешкия фонд, на човешкия капитал с най-висока възвръщаемост. Защото тогава се формира архитектурата на развиващия се мозък. И една къща, която е със здрави основи, може да устои и на бури, и на наводнения, и на всякакви други нали, предизвикателства, които през годините може да срещне. По същия начин и малките деца, нали, когато мозъка израства в този най-пластичен за мозъка период, когато екосистемата успее да подсигури достатъчно услуги, добри условия, не само услуги, градинки, паркове, зелени пространства, наличие на лични лекари в близост, детска градина на пешеходно разстояние във всеки квартал. Тогава реално децата израстват с оптимални шансове. Тоест ние трябва да подсигурим здравето, основните умения за учене през целия живот и чувството за принадлежност на всички деца и то особено на най-уязвимите деца. Доколко подготвени са обаче родителите в това да изпаднат в една такава ситуация, да имат недоносено бебе? Знаем тук колко е важна връзката между майката и детето в, още в първите седмици, естествено в първите дни е много, много важно. Доколко подготвени са родителите, какви са техните притеснения и как с тях се работи? В нашата работа ние се фокусираме върху уязвимите групи, върху тези общности, които живеят в бедност. Така че те имат нужда от изключително много подкрепа през целия път. Това, което ние предлагаме е патронажна грижа, както вече казах, която започва още от началните етапи на бременността и продължава до 2-годишна възраст на детето, именно когато са тези първи 1000 дни, които са ключови за по-нататък в живота. Оттам нататък, когато детето има нужда от специализирана грижа, каквато е услугата за ранна интервенция, която също все още, както и патронажната грижа, така и ранната интервенция не е подкрепена като държавна политика. Това е нещото, което следва да бъде в най-голяма подкрепа на родителите. Какво ни казвате, още... че социалният фактор е много важен? Ако нямаме достатъчно средства, то тогава не можем да предотвратим такива случаи на недоносени бебета, а после да говорим и за качествено ранно детско развитие. Финансите ли са наистина тези, които диктуват и тук нещата? Ами, за съжаление, нивата на детска бедност са много високи, изобщо на цялото население. Бих искала да насоча вниманието към политиката за достъп до лекарства в България, която е много пряко свързана и с профилактиката по време на бременността и по-нататък за децата при извънболнично лечение. Тук България е единствената държава в Европейския съюз, която няма специална политика, която е насочена към групи от населението като деца, бремени или бедни.
където да има или намаление, или изцяло безплатен достъп до лекарства. И другото нещо е, че България на първо място в Европа по тежест на плащанията за здравеопазване, като голяма част от това нещо са именно лекарствата за извънболнично лечение. Апелираме към правещите политики да сложат отново това високо на дневния ред. Знам, че политическите партии вече са си стиснали ръцете на тая тема, но за съжаление тя изпада при всеки следващ цикъл на избори. Така че за нас това е много важно, както и хранителните добавки, които вървят към всяка рецепта, те са 50% от рецептата. Те някакси не попадат в фокуса на внимание, а това са витамините и пробиотиците, без които всъщност няма как да се изпълни адекватно лечение. И те също са недостъпни за уязвимите групи. Тук е важно да се допълни в така директен отговор на въпроса ви. Не винаги е въпрос на това допълнителен ресурс да вложиш, а да ползваш ресурсът, който имаш по-рационално, като понякога това е финансов ресурс, но понякога говорим за човешкия ресурс, за държавата, която може да работи по-координирано между различните звена, чиято отговорност е подкрепата за малките деца и техните семейства. И по отношение на това къде влагаме ресурса, виждаме, че детската бедност устойчиво е над 25% в годините, десетилетия вече. Което означава, че може би се изчерпваме с тези универсални политики, социални политики за подкрепа, които са много популярни в държавата, на калпак. Нали? Време е да почнем да преминаваме към по-таргетирана подкрепа, която да отчита нуждите на децата, нуждите на семействата и нуждите на цели общности. И да прави нали, макрополитики, които са за всички, но и таргетирани, паралелно с това и таргетирани политики за най-нуждаещите се. Сега тук ми се иска да застегнем и въпроса преди малко това, което коментирахме и за липсата на такава национална програма за проследяване, защото това също е един от основните проблеми за да имаме толкова много недоносени деца. Защо нямаме такава програма? Каква е причината за това? Отново ли говорим за финансов ресурс, който ни трябва за да я осигурим или нещо точно обратното? Много се говори вече и в годините има разписани редица стратегически документи, в които са описани всичките тези проблеми и какви са техните решения. Въпросът е, че системата ни много трудно преминава от това да имам предвид здравната, от това да прави и да инвестира в болнично лечение, срещу това да инвестира в превенция. То не е само в здравна и в всички останали сфери се случва това. Надяваме се, че е въпрос на наистина... Работи ли се в тази посока да имаме такава национална програма? Сега, доколкото аз знам, всичко е сложено в пауза, докато има някаква по-голяма стабилност. Ние също, всъщност, това, което за нас е важно, е именно патронажната грижа, която вече, може би, от 3 години чакаме да има някакво развитие, въпреки поетите ангажименти. Това се отнася за редица други програми, всичко, нали, в момента е на изчакване. Тук можем да кажем, че понеже раното детско развитие изисква наистина екосистема от услуги и условия. И е необходима, както казахме, добра координация между различните администрации на различните нива. За да се създаде тази координация, е необходима политическа воля. Имаме едно добро начало в плана за ранно детско развитие за 2024 година, който беше предвиден като прелюдия към национална стратегия за ранно детско развитие. И ние се надяваме в бъдещите месеци да може да видим продължение на тази инициатива и не само това да бъде една държавна инициатива на държавните администрации, защото подобна стратегия засяга, както добре отбелязвате и вие, много хора в държавата, пряко или непряко, всъщност всяко семейство е засегнато от подобна стратегия и е необходимо не само включването на общностите, на публиката в
обмислянето на това каква да бъде стратегията. Този дебат, да. Не само коментиране на готов продукт, а и включване в самата визионерска част на тази стратегия. Надяваме се да видим в най-скоро време подновени опити. Кое да е най-важното, което трябва да бъде записано в тази стратегия, за да, така да кажа, да започне процеса? Трябва да започнем от някъде и да фокусираме усилията си. Няма да стане с магическа пръчка за един миг. Моята препоръка е да се започне от изграждане на човешки капацитет, защото, примерно, в Министерство на образованието и науката има само един експерт по ранно детско развитие, а те са много ключово министерство по отношение на този период от развитието на децата. И за да може системата ни да поеме едни по-комплексни реформи, които след това да бъдат изпълнени на местно ниво, е необходимо първо държавната администрация на това високо ниво да формира директно експертиза по ранно детско развитие. Това означава ли, че голяма част от семействата на тези недоносени деца не получават и адекватната грижа за тях и помощ в ситуацията, в която се намира? Защото няколко пъти сме водили тук разговори в студиото с представители на фондация Нашите недоносени деца, които коментираме за това колко неонатолози имаме в България, каква е апаратурата, с която разполагаме в неонатологичните отделения. Получават ли адекватната грижа и помощ семействата на тези деца? Естествено, на този етап има страшно много нужди и пропуски, така че ние не сме толкова въвлечени в застъпничество по тази тема, но подкрепяме, доколкото имаме досег с уязвими групи, които имат такива проблеми. Да, точно и за това ви питам, и за уязвимите групи, и за тези, които вие проследявате, дали имат достатъчната грижа, дали я получават на време тази грижа. Няма достатъчно, значи в квартал факултета няма лични лекари. Значи има един медицински кабинет, който всъщност е изграден с дарения и там абсолютно пробоно ходят да работят три пъти в месеца педиатър и акушер-гинеколог, което означава, че население от 40 000 човека няма абсолютно никакъв такъв достъп близък до общността на специалисти. Така че важността на тези услуги и условия, които споменахме, по места, там където децата растат, а не там където те учат, не само там където те учат, е доказана, нали, от учени в момента, примерно, университета в Харвард, Центъра за развиващото се дете. Това е голяма тема за тях. Говорят с други учени по цял свят, да разкажат на широката общественост, че всъщност ние трябва да инвестираме във всеки един квартал. Ако погледнете детската бедност в България, тя е и етнически така специфизирана, защото всъщност повече от половината, две трети от ромите, ромските деца живеят в бедност, за разлика от доста много по-малък процент. И това, за което си говорихме, да, преждевременното раждане, достъпа до качествено лечение, все пропуски, на които трябва обаче именно да намерим решение. Именно в техните квартали трябва да инвестираме в това да има градинки, зелени паркове, да има там лични лекари, а не да трябва знаете, да ходят до центъра. Знаете обаче колко е сериозен проблема и с личните лекари, и с достъпа някой път до медицинска грижа, особено пък и в отдалечените населени места. Това също е сериозна работа от страна на държавата. Да. И гъвкави решения, както казахме, таргетирани политики, защото проблемите на града и проблемите на селото стават все по-различни и с универсални политики все по-трудно се решават нуждите на малките деца. Да, и политиките да бъдат не само на хартия, да се прилагат и в действие. Много ви благодаря и на двете.